Сяй, очи блеска, ситуация тежка. Имам съзнание, защо съм роден слово, но летам ко пега с мен юкони, кой се теша. Нека ке ме бутнат доле, ниско на пол. Я разум искрен и не знам, що мислеше. Викаше, нема да бите, нема да бите. Види денес, я съм лидер. Стари другари, не ми треба нов. Я слагам нови пари, така до милион. За да утре спия мирно. Че я бе в нищо, но веке нищо не е исто. Сяй, очи блеска.